Здравейте отново. В следващите минути ще си говорим за правата, най-общо казано, за правата на българите в чужбина, в частност желанието им за промени в изборното законодателство на България. Днес в 12 часа има една пресконференция. Тя ще бъде дадена от Сдружение Демократична алтернатива за изборното равноправие по света. Ще бъде тази пресконференция. Така или иначе, наши гости тази сутрин са Божидар Чеков, основател на Сдружението Демократична алтернатива, както и професор Ги Каркасон. Той е френски професор, специалист по конституционно право. Добро утро. Добро утро и на двамата. Превода ще ни помага Румяна Огарчинска. Здравейте и добре дошли. Всъщност, какви промени искате да настъпят в изборното законодателство в България, така че да бъдат гарантирани правата на българите? Законодателството, това е последица на нещо. Ние бихме искали да информираме българското общество за правата на френските граждани, на европейските граждани и да съпоставим правата на българските граждани с европейските. Защото забелязахме, че в България с влизането на Европа се прилагат директиви за сирене, за щастливи кокошки, за печати върху яйца, но никой не говори за правата на обикновения гражданин. И ми се струва, че в последствие на предишната емисия за инвестиции трябва да кажа, че държава, която се изпразва своето население, което в случая с България, никой не инвестира. Да попитаме професор Каркасон за това как стоят нещата във Франция, всъщност как третира Френската република своите граждани, независимо дали има разлика между тези, които живеят в нейните граници или в чужбина. République française traite-t-elle ses citoyens, peu importe s'ils vivent sur le territoire ou en dehors du territoire? Absolument, en France, comme dans pratiquement tous les pays d'Europe. Във Франция, както почти във всички европейски страни, tous les citoyens ont le droit et de voter et d'être élus. Всички граждани имат правото и да гласуват, и да бъдат избирани, indépendamment de l'endroit où ils habitent. независимо къде пребивават и къде живеят. Et en France, comme d'ailleurs dans d'autres pays, en Italie, au Portugal par exemple, il y a des députés et des sénateurs. И във Франция, както и в други държави в Европейския съюз, както е в Италия, има избрани и сенатори, и депутати, élus exclusivement par les Français établis à l'étranger. Ils ont une propre représentation parlementaire. Сенатори и депутати, които са избрани единствено от гражданите, пребиваващи извън границата на държавата. Има квота, специална квота. Са техни представители. Има специална квота в Сената и парламента на Франция. Oui, il y a 11 députés et 12 sénateurs élus par les Français de l'étranger et par eux seuls. 11 депутата и 12 сенатори, които са избрани от французите, пребиваващи в чужбина, и само от тях, за да ги представят. Господин Чеков, дайте наистина ярки, конкретни примери за крещящо нарушаване според вас на правата на българите, които живеят извън пределите на страната. България е рекордьор по отношение на своята диаспора. 1/3 от населението на България в чужбина. Няма подобен случай в Европа. И ние стигнахме до заключението, че тази парламентарна евентуална представителност на нашето население, пръснато по света, е пътя за връщане. Защото защо хората взимат втори паспорт? Те не го взимат, защото мразят България, защото България е малка страна, тя няма представителства по целия свят. Следователно, било чрез женитба, било за улеснение от административна гледна точка, си приема двойното гражданство. Този, който приеме двойно гражданство, български гражданин, повече не може да бъде избиран. България е единствената страна в Европа, която в едно и също време дава право на тези хора да гласуват, но им отрезва правото да бъдат избирани. И ще ви дам един конкретен пример, защото това е най-фрапиращото. В последните президентски и френски избори 20% от кандидат-президентите бяха с двойно гражданство. Какъв е проблем? Нито един от 65 милиона французи
Не ги опрекна, че са родени другаде. Сега тук обаче се налага промяна на българската конституция. Знаем, че е необходимо 2/3 мнозинство. Според вас, виждате ли въобще перспектива в близките месеци или години да има такова политическо съгласие, такъв политически консенсус за подобна промяна на конституцията? Днеска пресконференцията, която правиме, това е един етап. Ние информираме. Аз вярвам, че мнозинството българи желаят доброто бъдеще на България. Ние вярваме в доброто. Без приобщаването на българите от чужбина, бъдещето на България е много неизвестно. Вижте, цифрите само какви са. Те предвиждат след 15 години етническите българи да са малцинство на българската територия. И това е много сериозен проблем. И бих искал всеки да се замисли. Вярвам, че дори в парламент има хора, които желаят доброто бъдеще на този народ. И то върви чрез... То неизбежно е спасяването на България, чрез обединението на всички българи от всякъде. И задавам въпроса, за да стресна хората, защото трябва да се стреснат. Нали? Говори се за българи от чужбина. Никъде във Франция не се говори за французи от чужбина. Нали? Това е едно понятие, не знам откъде е измислено. И задавам въпроса тук на всички, които се занимават с българите от чужбина. Христо Ботев, българин ли или българин от чужбина? Трябва да си отговорим на този въпрос. Нека да питаме професор Каркасон, какви препоръки би дал за промяна в Конституцията въобще? Да има ли такава промяна и в каква насока? Quelles seraient les recommandations s'il fallait faire une modification de la Constitution? Comment faudrait-il faire ces modifications? Dans quelle direction? À mon sens, dans une direction très simple, rendre la Constitution cohérente. Според мен, преди всичко, трябва да се въведе промяна, която да направи Конституцията смислена спрямо себе си. Elle affirme que tous les Bulgares sont égaux en droit où qu'ils résident, et d'un autre côté, elle crée des discriminations à l'égard de ceux qui sont à l'étranger. От една страна, българската конституция гарантира равни права на българите, където и да се намират те, а от друга страна тя ограничава техните права в зависимост от мястото, където са пребивавали и двойното им гражданство. Et à partir du moment où le droit de tous les Bulgares à élire et à être élus serait reconnu, ensuite on peut renvoyer à la loi des modalités de mise en œuvre pour des représentations effectives ou spécifiques. И след като равноправието се гарантира на първо време чрез Конституцията, след това може да се направи препратка към законите и промените в законите, които биха били необходими след промяната на Конституцията, която да гарантира равенство. Много ви благодаря и на двама ви, и на Божидар Чеков, и на професор Каркасон. Успех на публичната изява, която имате днес.